нещо. Е това. Колко от земички има да база? А кое? Но те няма как да си сигурен какво снима. Всъщност код да снима. Гил пак. Да, това е те. Еле, видиш бе. Видиш бе. Видиш бе. Чакай. Няма да чакам. Трябва да взема и гъбата, човек. Почна да се чука. Гълбата е много гълберно. Обаче мен тази гъба, знаеш на кой ми прилича, човек? На Прометея видяхте ли извънземното, дето излезе първо гълта му беше като хуй, която се отвори като путка. Той ако не е нарочно пак на. Държ камерата напред. Напред. Нико прави сега, човек. Някакво 3D май оттам снимаме и от тук снимаме. Да право не мога да разбера. Кажа как трябва да се оправят нещата. It's a fucking ракия. Не. Bulgarians. Не. Bulgarians not give up. Не. Fucking Отивай ракия. да се чеш. Не, отивай да се чеш вегетарианците, те са виновни за тези неща. Трябва да се чеш на ракията. Което се трябва, ще ме бои. Ако беше вегетарианец, да мисля, че ти по-хубаво. Я да им какво се е глупо. Той червей ли са яли, бе, човек? Червей, я от всички. Виж, какъв е този гъс, бе? Значи идеята е